Здравейте и добре дошли в онлайн магазин за доставка на цветя и подаръци bgflorist.com. В това видео ще ви запознаем с процеса на поръчка в нашия сайт. В момента се намираме на главната страница на сайта ни, където виждате избрани от нас продукти. Повече продукти можете да намерите в главното меню, намиращо се в горната част на страницата. Както виждате, подредили сме менюто според категориите, които може да ви интересуват. Промоции, букети, композиции, цветя и подаръци, цветя в саксия и категории. В менюто категории можете да намерите букети и аранжировки от цветя според празника, според получателя, според цветята, според техния цвят и тяхната цена. Нека за това видео да си представим, че търсим цветя за рожден ден и да кликнем върху тази категория. На нейната страница виждаме всички букети и аранжировки от цветя, подходящи за рожден ден. След като сме разгледали подробно всички продукти, сме решили да се спрем на букет усмивка и искаме да научим повече за него. Можем или да кликнем на неговата снимка, или на текста под нея. Това ще ни отведе на страницата на този продукт, където ще намерим допълнителна информация за него. От тук също можем да изберем допълнителни опции към букета, например да добавим поздравителна картичка или да поръчаме по-голям размер. Веднъж след като сме готови със своя избор, можем да добавим продукта към количката си. Тя се намира в горния десен ъгъл на сайта. Когато поставим курсора на мишката си върху нея, ще видим обобщение на всички добавени продукти и тяхната цена. В долния край на количката ще намерим бутон, който ще ни отведе на страницата за поръчка. Нека го натиснем. Това ни отвежда на първа стъпка от процеса на поръчка, където по желание можем да добавим кутия бомбони, бутилка вино или пък плюшево мече. Решаваме, че не желаем да добавяме нищо към букета си и натискаме бутона Продължи. След което трябва да запишем пожеланието си за картичка, ако сме поръчали такава. След като сме готови и с това, натискаме отново бутона Продължи. Това ни отвежда на втора стъпка от процеса на поръчка, където трябва да запишем данните на получателя. Нека го направим сега. Започваме първо с неговото име, фамилия, телефонен номер за връзка, в случай, че не може да бъде открит на адреса. Записваме примерен такъв, след което въвеждаме желаната дата за доставка, часови диапазон, в който да се извърши доставката. Избираме града, в който живее получателя. Забележете, че трябва да изберете града от падащото меню тук. Можете също да използвате латиница или да запишете пощенския код на града. След което записваме примерен адрес. Както и всякаква допълнителна информация, която смятате, че може да ни помогне с доставката. След което трябва да попълним своите данни. Попълваме своето име, фамилно име, имейл адрес, на който ще бъдем уведомени след като доставката на поръчката ни е направена, както и телефонен номер за връзка с нас. В случай, че желаем да се регистрираме в сайта или да ни бъде издадена фактура, поставяме отметка на съответната кутийка, след което натискаме бутона Продължи. Това ни отвежда на последната стъпка от процеса на поръчка – страницата за плащане. Забелязвате, че по подразбиране се отваря формата за плащане с кредитна или дебитна карта. Повече платежни методи може да намерите в менюто в ляво, като PayPal, банков превод, телеграфен запис или плащане в наш локален магазин. Забележете, че в момента поддържаме плащания само в магазините ни в София, Пловдив, Варна или Бургас. Нека за примерната ни поръчка да изберем банков превод. Остава ни единствено да потвърдим поръчката си от бутона Потвърди поръчката. Нека да го направим сега. Готово! Нашата поръчка е направена. На страница за потвърждение можем да видим нейния номер, нейния статус, допълнителна информация, както и въведеният адрес за доставка и поръчените продукти. Тази информация също е изпратена на вашия имейл адрес. Молим да я прегледате внимателно и да се свържете с нас в случай на неточност. С това нашето видео приключва. Благодарим за вниманието.